Добро утро на всички, които са решили да се разсънят с БНТ2 от Русе. Днес в предаването ще си говорим за сглобяемите къщи в първата част, а във втората за това как да подготвим климатиците за студения зимен период. Казват, че домът е мястото, което обичаме най-много, но и от което се оплакваме най-много. При мен на гости вече е един човек, който цял живот строи домове. Михаил Михов, който е собственик на сглобяеми къщи. С него ще разнищим тази тема. Какви са ползите и недостатъците от това да имаме сглобяем дом. Вие, уважаеми зрители, ако решите да се включите към нашия разговор, много ще се радвам да ви чуя на телефон 02 814 21 11. И така, здравейте, господин Михов. Здравейте, добро утро на всички. Много се радвам, че съм във вашето студио и мога да разкажа за това, което ние правим, да сравня различните технологии на строителство. Ние строим и сглобяеми къщи, и традиционно строителство. Имаме опит. Може да направите сравнението по най-бързия и най-лесния начин. Казват обаче, че домът се прави от тухли, но реално усещането за дом създават хората, които живеят в него. Така ли е наистина? Така е. Значи, първо зависи от строителя, защото строителя създава настроението, което има къщата. Защото ако не е направена предварително като хората къщата и ако са икономисани от материалите, настроението после да живееш в тая къща малко е така по-лошо. Значи първо винаги е от строителя. Първо са дизайнерите, после са строителите, защото хората, които живеят, дават това, което искат първо в идея, а после вече строителите го правят като творчество, като направа като изпълнение. Да. Наблюдавате ли засилен интерес към сглобяемите къщи напоследък? Като че ли има все по-голям интерес? Значи ние почнахме да строим сглобяеми къщи в България от 2008 година. Ние сме едни от първите след комунистическо време фирми, които са почнали да строят сглобяеми къщи в България. Какво мога да кажа? Значи, сглобяемите къщи отначало ползваха с едно голямо недоверие. Значи ние от 2008 година до сега сме построили над 200 сглобяеми къщи в България, в различни райони на България. Хората, на които сме строили къщите, винаги са били доволни и очаровани, защото... Тоест, поддържате си връзка с тях, така ли? Да, ние постоянно си поддържаме връзка с хората, защото те, как да кажа, те допълнително искат други неща, които да им правим. Имам на предвид вертикална планировка на къщата и стандартно поддържаме с тях контакти някъде, след като е построена къщата и след като те живеят в нея, някъде около 4, 5, 6 години. И голяма част от хората, всички хора, мога да кажа, са доволни заради това, че бързото строителство, което става. Значи един човек като иска нещо, той го иска веднага. Добре, кажете ни конкретните стъпки на това да се здобием с сглобяема къща. Какво първо трябва да направим? Да речем, решили сме, че не искаме традиционен дом от тухли и бетон, а искаме по-здравословна къща от сглобяеми материали. Какво трябва да направим? Значи първото, което трябва да се направи, трябва да имате земята. Значи трябва да си изберете терена, трябва да си купите земята. Тук особености има ли? Примерно да не е на неравно място или? Значи, ако е неравно място, по-скъпо става изграждането на основите. Зависи, ако е равно мястото, основите излизат по-изгодно като цена. Важното е, как да кажа, мястото да... Той всеки човек си има стереотип за това, което иска. Всеки човек си избира това място, където иска да живее. Важно е това място да е приятно за този, който иска да живее там. След като се избере мястото, второто нещо, което трябва да се направи, това е да се направи проектиране. След проектирането трябва да се вземе разрешение за строеж. От общината? Да, от общината и оттам вече започва строителството. Значи има къщи, които могат без строителни разрешения да се правят. Това са преносими къщи, които ние също произвеждаме. Те не са тип бунгала, сега те са по-модерни къщи. Една такава къща в Германия, примерно, струва от 3000 евро квадратния метър. Тя е преносима. Защо ги ползват? Защото достатъчно хората, които живеят... Са мобилни и се местят. Не само заради това, а просто вие ни притеснявате съседите си в дълго строителство. Човек иска комфорт, като е построил нещо да почива, а като някой работи там и
има строителни работи, става така, че хората не почиват и не получават удоволствие. В Германия в момента, и не само в Германия, са хитите преместваемите къщи, мобилните къщи, защото бързо става. Те се монтират за един ден и няма шум и хората получават комфорт в това, което искат. Да. Колко квадрата къща говорим? Те са от стандартната малката едностайната къща е 31 квадрата, големите къщи са по 64 квадратни метра. 64, това са 2 спални и кухня. И се сглобява за един ден? Не, тя просто се носи на камион, разтоварва се, вътре е с мебели, с всичко и вие можете на следващия ден да живеете. Какви неща вече измислят? Да, това е, как да кажа, достатъчно популярно на Запад. Аз мисля, че тук в близко време и в България ще бъде популярно. Добре, какви видове сглобяеми къщи има? Значи, те технологиите за сглобяемите къщи са 7-8, те са различни. Стандартният тип технология, където всички знаем, това е американската технология. Значи там, който работи с американска технология, купувача, който купува тези къщи, трябва да знае, че много внимателно трябва да се следи каква е топлоизолацията вътре. Тя трябва да е плътността на каменната вата, трябва внимателно да се следи. Защо? Защото с течение на времето каменната вата пада надолу, тя се сляга и се получават кухини, където това последствие вие ще харчите повече пари за отопление и съответствено ще става така, че там ще има изпотяване на стената и след времето там може да се образуват мухали. Хората трябва да знаят, че тази технология трябва внимателно да се наблюдава каква вата се използва вътре. Плътността на ватата, която трябва да се използва по тази технология е не по-малко от 60 до 80 кг на квадратен метър. Дебелината на стените с каменната вата трябва да бъдат не по-малко от 10 см. Значи, тая технология, всички сглобяеми къщи са енергоефективни къщи, те икономисват пари за електроенергия в последствие, всички са с бърза скорост на строителство, но всеки един човек трябва да гледа внимателно това, което декларира производителя, дали се спазва. Да. И един човек трябва да е компетентен, да знае какво трябва да има вътре, за да получи това, което е предварително. Необходимото качество, това, за което се е платил, както се казва. Да. Значи аз мога да кажа, че като стойност всички технологии, които в момента работят на българския пазар, за да се изпълни качествено, той има поговорки. Не сме толкова богати да плащаме два пъти. Да. Голяма част от нашите и обикновено ефтиното излиза по-скъпо. Излиза по-скъпо, да, абсолютно правилно. Значи много внимателно трябва да се гледа какви материали се използват вътре. Стандартните технологии трябва да е 12 см ОСБ-то, 60-80 кг каменна вата на кубичен метър и отделно вече трябва да се използват правилни технологии за вътрешно и за външно измазване на къщата. Значи другото, което е достатъчно популярни са в България, конструктивно-изолационния панел, който се използва там с стиреопор, който се прави с стиреопор. Тая технология е много добра и много бърза за изпълнение. Ако ви погледнете цялата топлоизолация, която се прави в България по санирането, в момента върви навсякъде с стиреопор основно. Така е. Защо е така? Защото те сега в момента стиреопора има добавки, които се слагат, който не разпространява огъня. И става така, че в самата технология строителството е много бързо и тя си има и пожарни мостове. Вътрешната стена, където се прави, тя е задължително с облицуването е с камена бата и гипсокартон и от външна страна е мокра мазилка. Общата дебелина на стените се получава около 25 см топлоизолация. Това са енергоефективни къщи, спестяващи къщи, които... важното е, че скоростта на строителство на тези къщи е достатъчно бърза. За нас рекорда ни за строителство на къща с мебели за 100 квадратни метра е 17 дена. Само 17 дена? Само 17 дена от момента, когато клиента дойде и каза искам да влеза в обекта. Той имаше предварително строително разрешение и проект. Искам да влеза в проекта, защото имам неустойки по договор. Така.
Ние му направихме къщата за 17 дена. Наистина изключително лесно и бързо. Сега в подкрепа на вашата теза, че сглобяемите къщи са лесни за направа, заедно ще отидем на гости на един човек от Силистра, който се казва инженер Тодор Топоров. Той по принцип се занимава с правене на силози, но изведнъж така му хрумва, че би могъл да прави и къща. Експериментира и сам създава своя дом. Да надникнем в неговата фабрика, да видим как се правят плоскостите за сглобяеми къщи с метална конструкция. Тодор Топоров е от онези българи, които умеят да правят почти всичко. От проект за къща и силози за зърно, та до обикновената електрическа инсталация. Дълги години е инженер, но след идването на демокрацията решава да се захване сам с фабрика за силози. Оказва се, че търговията му потръгва. Преди няколко години му хрумва, че от металните конструкции, с които прави силозите за зърно, може да се конструира и къща. Профила, който произвеждам, се оказа, че е подходящ, за да се направи на сравнително здрава къща с възможности за добра изолация, което я прави къщата като почти добре термоизолирана. Тъй като има възможност профила, който е около 200 мм, да се напълни с между профилите вата, керамична вата, върху тях да се закачи сравнително стабилно гипсов картон и върху него да се залепи още вата отвънка, така че изолацията да стане около 30 см. Топоров е категоричен, че ако има поръчки за сглобяеми домове от метални конструкции, може да произвежда по 50 на месец. Защото всъщност технологията е много проста. Метални конструкции, които се запълват с вата и топлоизолационен материал. Къщите, направени от метална конструкция, с какво са по-добри от тези с дървена конструкция? Доста по-здрави са. Дървената конструкция гние. Профила, от който аз си направих къща, е от подцинкована ламарина. Тя е добре защитена от всякъде с изолация, няма влага откъде да проникне. Това и дава един доста дълъг живот, според мен е над 100 години. Това ли е къщата на бъдещето? Предполагам, ако не измислят някакви пластмасови профили, които също не е невъзможно. Има достатъчно добри такива варианти за пластмаса. Хората правят самолети вече от тях, тъй че предполагам, че и къщи ще биха могли да бъдат правени. След малко ще ви покажем и самата къща, която Тодор Топоров си е направил. А сега продължавам разговора си за сглобяемите къщи с Михаил Михов. Кажете ми сега, вие за или против къщите с метална конструкция сте? Значи аз как да кажа, всяка една технология има предимства и недостатъци. Да. Всичко зависи от изпълнението. За нас ние можем да строим къщи и по тази технология, може да строим къща и от слама, ако трябва. Няма проблем за тези неща. Вярно, че има и такива. Да, има естествено такива. Значи металната технология трябва да се знае нещата, които трябва да се обръщат внимание. Метал е много добър проводник, както на топлина, така и на студ. Съответствено, трябва да се знае, че задължително там трябва топлоизолацията, която е вътре, да е направена така, че тези мостови на студ да бъдат изолирани, да няма проблеми. Как да кажа, всеки човек избира това, което иска, което му е по-близко. Другото, което е за металната конструкция, значи, разбирате, метала като конструкция, зависи от какъв метал е направено. Дебелината на метала, носещите му качества, това всичко трябва да се проектира. Като качество на изпълнение, като устойчивост, всички са почти еднакви, имам на предвид. Всичко зависи от това как е направена топлоизолацията. Метала, пак казвам, той е много добър проводник на студ и на топлина, съответствено, където ако не е топлоизолиран като хората, почва да има корозия. Ако не е направена подцинковката като хората, почва да има корозия. Съответствено, може да се получат усложнения. Да, и да е неприятно. Метала също, ако е направена от цялостна конструкция, разбирате, че ако има по-така сериозни, природни бедствия, като земетресения и така нататък,
цялата къща ще се люлей едновременно, защото метала, нали, той не е, как да кажа, достатъчно гъвкав, той е направен като метална конструкция. Не случайно хората от метал правят само складови и такива други неща. На Запад много къщи от метал не съм чул да правят. А от дърво, така ли? На Запад? Основно от дърво, да. Добре, дървото знам, че гори много. Да ви кажа... дървояди се завъждали и не знам какво си. Това са противниците, говоря, нали, тяхното мнение за дървените къщи. Значи аз да ви кажа, пожар на гради, за да се запали една града, е много сложно, първото, което е. Нали, второто, което е, нали, гредата пак е така или иначе натурално. Дървесината е натурална, тя дава топлина. Нали? Като сложите лицето към гредата, тя е топла. Да. Нали? Като към желязото сложите лицето, винаги е студено. Другото, което, нали, топлината, тя дава някакъв комфорт. Нали? Дървесината е по-близко към природата. Да. Нали, съответствено, нали, аз смятам, че къщите, нали, те би трябвало да са от топли материали, които да съхраняват топлината. Да. Разкажете ни повече за другите видове от слама. Примерно... Иначе аз мога да кажа, че преди 5-7 години видях за първи път къща направена от слама. Да ви кажа, така отначало също скептичен бях. Това да не биде технологията кирпичената тази? Не. Това е обикновена слама, която се взима от полето. Пресова се? Тя се пресова. Тя, нали, като излезе от полето, тя е вече балата е пресована. Да. И просто се прави като каркас. Нали, прави се цялото от слама, после се затваря с ОСБ и ОСБ. Сламата, тя е достатъчно широка, там е около 45 см е дебелината. Самата слама, нали, виждате, че вътре е куха, което е топлоизолация. И се получава, че тая къща, нали, като влезете вътре, има една такава приятна миризма. Нали, мирише на природа. Но, нали, сега тя трябва да бъде обработена сламата, защото не сламата така иначе гори. Другото, което е, тя не е носеща конструкция. Не трябва да бъде направена така, че да носи достатъчно добре. И, нали, тая къща, като... нали, те са екзотични къщи, които, нали, всеки може да живее. Аз имам един приятел в Москва, който се направи в Москва такава къща. Тя е 400 квадратни метра. Че е големичка. И доста често съм ходил на гости там. Ние правихме там технология за отопляване на тая къща. И да ви кажа, бил съм много пъти на гости, комфортно живее човека, но, нали, пак казвам, че въпросът там е, трябва да се направи правилно конструкцията, защото сламата не е носеща конструкция. Да се върнем към етапите на изграждането на сглобяемата къща. Оформили сме документално всичко, изливаме бетона. Това мисля, че е най-скъпата част в... Не, бетона, значи всичко зависи от участъка, нали, основите. Те зависи пак каква конструкция смятате да правите, колко етажна, колко голяма къща. То си има конструктори за тая работа, които смятат. Нали, бетона някъде е като... Тук виждаме на екрана някои проекти. Да. Това ваши къщи ли са? Да ви кажа, това не сме го строили ние. Това са бунгала, които, нали, ние също правим бунгала, но това са... Стандартно това е наша къща. Много е красива. Да. Колко квадрата е? Това така, като го гледаме 70, това също е наша къща, наш проект. Това е 310 квадратни метра, това също е наш проект. Построено. Виждам, че могат и да са двоетажни. Вярно ли е, че не е добре шумоизолацията в тези сглобяеми къщи? Значи ние живеем в 21 век, има толкова изолационни материали. Как да ви кажа? Значи, това зависи всичко от хората, които строят. Нали? Ви от човека, който поръчва къщата, от хората, които строят. Защото, нали, човек, ако иска да има шумоизолация, тя има шумоизолационни материали. Даже голяма част от тях има, които се произвеждат и в България. Нали, тя е полиестерна вата, която се произвежда в България. Тя е идеална шумоизолация с идеално шумопоглъщане и, нали, да се направи така, че да е шумоизолирана къщата е много елементарно. То не е толкова скъпо. Примерно стандартно цената за шумоизолация на квадратен метър е не повече от 4-5 лева за квадратен метър. Да поговорим за сигурността на сглобяемите домове. Земетръсоустойчиви, пожароустойчиви ли са? Значи всички сглобяеми къщи, те са земетръсоустойчиви до примерно 10, колкото до най-голямата степен на рихмите издържат, защото конструкцията е движеща се. Нали, и няма как да се разруши от земетресения. Значи, от природни бедствия ние е застрахован. Значи, ако виждате в Америка, като има ураган там, най-висока степен, 5-та степен, на някои от тях им хвъркват покривите.
Но ето и в България не съм го виждал да има такива урагани. За щастие. Да, да. Значи, другото, което за пожарите, пожароустойчива ли е, пак при правилно съблюдаване на технологията, вие имате мост, където има камена вата във вътрешните стени, където те не дават да се разпространява огъня. Всички материали, които се използват при строителство на къщата, сглобяемата, те не разпространяват огъня и голяма част от тях не горят. Това е прекрасно. Значи няма от какво да се страхуваме, ако живеем в сглобяем дом. Да, няма от какво да се страхуваме. Което никак не е за подценяване в днешното земетръсно време. Да, значи в днескашния ден, като гледаме какво става навсякъде, при нас тук в Русе Вранча много често се обажда, още повече, че специалистите казват, че тя на 30 години се събужда и то са сериозни последствия. Говорим за 7, и нещо по Рихтер, което е пагубно. Значи, аз гледам какво става. Сглобяемите къщи са едни от най-издържливите. Значи, другото, което е инвестиция в сглобяема къща, е добра инвестиция, примерно за хора, които живеят под наем. Защото човек плаща наем, даже и в по-малките градове, 500-600 лева за един двустаен апартамент. Ако той инвестира тези пари за определен срок там 10-15 години, на него му е по-добре да се вземе кредит в банката. Да. Сега кредит струва 4%, 4,7 съм виждал годишно, като лихва. На тях ще им излиза по-ефтино да си построят къща, да живеят по този начин и да изплащат, отколкото да плащат наеми. Какви къщи си поръчват повечето българи? По-малки или по-големи? Какво е вашето наблюдение? Значи всеки регион е различен. Примерно, аз би ги разделил на категории хора. Първо, хора, които са децата им са във възраст 25-26 годишни, децата им са на такава възраст, те предпочитат да си вземат, да си направят къща от 250 квадрата и нагоре. Защо? Защото те трябва да имат място, където да настанят гостите си. Като дойдат двете деца с техните семейства, внуци, правнуци, трябва да има пространство. Значи, млади семейства, които с малки деца, те избират вече къщи някъде около с 2-3 спални, което дава около 100 квадратни, 100-120 квадратни метра. И съвсем млади семейства, които искат първата си къща да построят, те избират по-малки къщи, някъде около 50-70 квадратни метра. Не мислят в перспектива много. Не, защо? Те сега, младите хора са модерни. Те не смятат, че трябва да живеят в една и съща къща. Да, те смятат, че трябва това нещо, като му дойде времето да го продадат, едната къща да си построят другата къща. Защото всеки един човек, докато живее, той, финансите му се подобряват, има повече средства и така нататък. Вие бихте ли си направил за вас сглобяема дом? Първо, че аз имам такава. Ето, знаех си. Каква е вашата къща? Нашата е 140 квадратни метра с едно малко басейнче отпреди. И с барбекю, с добра вертикална планировка. Имам си оранжерията. Колко ви струваше, ако не е тайна? Да ви кажа, на мен ми излезе достатъчно скъпо, защото беше една от първите къщи, които построихме и още не бяхме направили правилно технологията и излезе достатъчно скъпо. Но сега, ако трябва да правите една къща от 140 квадрата, колко ще струва тя на нашите зрители? Една къща, пак казвам, те зависи на какъв етап искат да я получат къщата. До ключ, говорим. Ако е до ключ къщата, за да е направена качествено къща, за да е всичко като хората, няма да е по-евтино от 600-650 лева. Пак казвам, това е за къща по-голяма, квадратния метър. Да. Но сега преимуществата какви са, че скоростта е много бърза. Вие не затваряте за дълго време пари. Примерно, сега в момента кредити са ефтини. Парите няма смисъл да стоят в банките. В банки по-добре е да се инвестират пари в строителство, защото то е по-задълго. Те се съхраняват по този начин парите. Скоростта на строителство при нас е стандартно, ако спокойно работим, примерно от влизането във влизането да строим до издаването на къщата, преспокойно, без да бързаме много, 3 месеца е целият цикъл, който вие може да влезете да живеете в къщата си. Вие
икономисвате Което от е найеми. изключително малко, да речем, за едно лято. Значи на нас рекорда ни е за строителство на къща е 17 дена. Да, казахте, за 100 че квадратни метра. сте успели за 17 дена. И все пак да чуем някаква цена. Значи цената е как... цената варира, нали, за по-малките къщи. Тя може да стига и до 700 лева на квадратен метър. За по-големите къщи е по-малка цената. Тоест зависимост от материалите. Да, зависи от материалите. Значи сега някой иска да има плочки вътре, които струват 60-80 лева на квадратен метър. Нали, всичко зависи... Някой искат да има 3D подове. Да, запознат така ли сте с тях? Запознат съм с 3D подовете. Налага ми се да го правим. Да, имаме в град Русе завод, който произвежда 3D подови, но ние сме единственият производител на 3D подови, които не са наливни, а са като балатоми. А вредни ли са за организма? Не. Но не трябвало да бъдат в спалня или? Насякъде може да бъде. Балатом вик едно време сте имали навсякъде. Той не е вреден. Нали, сега това са по-нови технологии, където вие сигурно сте имали във вашата къща балатом. Това са нови технологии, които не са вредни. Добре. И сега да поговорим малко и за недостатъците на сглобяемите къщи, че до тук само преимущество изтъкнахме. Да, значи сега предубеждения има много. Нали, примерно казва, че в сглобяемите къщи въдят гризачи. Да. Значи, да ви кажа, има, като се строи в основите на къщата, се слага, има такова оборудване. Не е препарат. Това е на система на електрическа система, която отблъсква всички гризачи, която струва изключително ефтино и малко потребява мощности, където въобще пази цялата къща от гризачи. Значи гризачи няма как да влезат да живеят в къщите. Пак ви казвам, ние живеем в 21 век. Има технологии и технологии. Ние може да ви построим къща в средата на никъдето, където няма нито вода, нито електроенергия, нито нищо. И мога да я направя така, че къщата да произвежда и електроенергия, и сама да си добива водата, и да си живеете комфортно там, където няма никой. Много сте сладкодумен, обаче времето ни припира. Пак ще ви поканим, може би ще говорим повече и за другите модерни технологии, 3D подовете, които са наистина много любопитно нещо. Сега, обещах ви, че ще ви покажем къщата на Тодор Топоров. Сега отиваме на гости, за да видим как се живее в сглобяема къща. Разказ от първо лице. Много българи не вярват в технологията на сглобяемите къщи. В интернет форумите ще срещнете най-различни мнения за това дали такива домове са подходящи за българските климатични условия, където температурните амплитуди са с доста широк диапазон. И все пак, факт е, че по света масово се използват подобен вид жилища не само заради по-ниската им цена, но и заради пестенето на ресурси. А дали да живееш в сглобяем дом е изпитание или удоволствие, питаме Тодор Топоров от Силистра, който сам решава да експериментира с сглобяема къща. Идеята се роди съвсем случайно. Един ден, докато се чертаят други работи, се сетих, че може би от този профил, който без друго произвеждам за други цели, може да се получи и къща. Почнахме на шега, тя пък взе, че се получи. И се оказа твърде добре. Освен това имах и нужда от жилище. Отдавна исках да живея на село, никога не съм живял. Намерихме това место, направихме проекта и сравнително бързо я произведохме. Същата година, в която почнахме да я правим лятото, есента бяхме вече тук. Тоест за няколко месеца? За 2 месеца, 3. Стените ги произведохме в цеха, докарахме ги тук и с един кран за един ден ги сглобихме. След това започнахме да слагаме изолацията, която е между колоните в самите стени. Всяка стена е направена от този профил през 1,20 м, нарочно е 1,20 м, защото толкова е широк гипсокартона. Остават кухина около 20 см, която е запълнена с вата. След това я облякохме отвънка и отвътре с гипскартон и от външната страна залепихме още 10 см изолация. Така че външната стана 30 см. Същата работа е горе на самия покрив. Конструкцията на покрива и тя е дебела 20 см. И там има вата. Тавана на стаите пак има 20 см вата, тъй че изолацията отгоре също е много добра.
Тук се получи едно доста широко пространство горе над тавана, тъй че има и просторна мансарда, ако може да се нарича тъй. Макар че не я ползвам, защото просто нямаме нужда в нея. Сред предимствата на сглобяемата къща с метална конструкция са абсолютната сигурност при земетръс, пожари, урагани, което никак не е за подценяване в днешно време. Според мен е абсолютно безопасна. Просто не съзирам нещо, което може да я повреди или да я събори. Доколкото знам, желязото не гори, няма какво да се запали. На покрива няма дървени грити и той не може да се запали. Не мисля, че има някакви опасности. Казвате, че шумоизолацията също е добра. Шумоизолацията е отвънка, стената е дебела 30 см. Това е вата, керамична вата, която е, освен топлоизолацията е добра и шумоизолацията е много добра. Вътре, ако няма прозорци, мисля, че е доста тихо. Всъщност, най-скъпата част в направата на сглобяема къща с метална конструкция е изливането на бетоновата основа и топлоизолационните материали. Тодор Топоров споделя, че неговият дом от 320 квадрата му струва около 60 000 лева, а това е цена в пъти по-ниска от традиционните жилища, направени от бетон и тухли. Обичам да експериментирам. Така че въобще не ми е хрумвало да давам на някой да ми произведе къща. Мисля, че чувства се достатъчно знаеш, че може да се направя сам. Го доказвате. Надявам се. Продължава да ми е интересно. Търся някакви нови поприща, направя нещо друго. Просто вече не ми е интересно това, което правя. Просто такъв ми е характер. Трябва да правя нещо, да има за какво да мисля. И ако англичаните казват, че техният дом е тяхната крепост, то същото важи и за Тодор Топоров, чийто дом е готов да устои на повечето природни катаклизми. А дали е така, само времето ще покаже. От темата за сглобяемите домове минаваме на другата тема – как да почистваме климатика за зимата и въобще как да боравим с него през зимните месеци, така че да нямаме никакви проблеми. Мои събеседници са две усмихнати лица. Представям ви Силвия Димитрова и Милен Лоринков. Тук на гости в студиото е и Веселин Русинов, който, докато ние разговаряме, ще ни демонстрира как става самото почистване на климатика. Здравей, Веско, и на теб. Добро утро, здравейте. Добро да е. И така, климатикът все по-предпочитано средство за отопление през зимата, за охлаждане през лятото и така рисковете от това да имаме климатик през зимата, какви са? Рискове може да има единствено при избора на самото съоръжение. Ако направим неправилен избор, то рискуваме да останем без отопление през зимата. Какво означава неправилен избор? Неправилен избор се прави когато се опитваме да намалим бюджета. Да. Когато изберем неподходящото място за покупка, по принцип е хубаво да се обърнем към доказани професионалисти, които ще ни дадат съответната консултация, защото голяма част от съоръженията, които се продават на българския пазар, не са точно пригодни за употреба при климат, да кажем северен, какъвто е в Русе. Веско вече разглобява тялото на климатика. Да. Всъщност, как започва самата подготовка на климатичните инсталации за зимата? Нещо по-специално трябва ли да правим? Първо трябва да се направи профилактика на самата климатична система, да се почистят не само филтрите, а и изцяло да се почисти климатика, както ще покаже колегата в момента. Повечето фирми правят само почистване на филтри и това. Не. Профилактиката се състои в разглобяване на цялото вътрешно тяло, на лицевия панел, на турбината, почистване с антибактериален препарат. Така че... Въобще не са само филтри. Да. Замерват се параметри работни на машината. Тук колежката има предвид съоръжения, които вече са закупени и работили, да кажем, 1 година. А с новото съоръжение, при един качествено направен избор, смятам, че само трябва да изберете от дистанционното режим отопление. Съответно е важно да насочим струята надолу, ако тя не се насочи автоматично. Знаем, че климатика е уред с принудителна конвекция и правилната му употреба за отопление означава
принудително топлия въздух да слиза ниско долу, да размесва студените маси и по естествен път да се издига нагоре. Добре, какъв климатик трябва да си купим, за да издържи на тези температурни амплитуди, които така ни предлагат примерно сезоните от плюс 40 лятото до минус 20 през зимата? На първо место това трябва да е сертифицирана машина. Трябва на нас като потребители да ни се докаже, че той е определен клас, този климатик. Трябва да има оригинална бланка, която показва различните зони в Европа, а не такава разпечатана на ксерокопие. И съответният консултант, в случая колежката, много се държи на това да бъде информиран потребителя дали тази машина може да се справи при минус 10, при минус 15, при минус 20 и какви ще бъдат ползите от нейната употреба, защото има съоръжения, които продължават да работят, но комфорта не е на необходимото ниво. Но не, да речем, не отопляват ефективно. Да. Добре, а климатикът колко помещения може да обхване? Сега има хора, които си мислят, че като си купят един климатик, може целият апартамент да отоплят с него, но не се получава на практика така. Да, това е... Как да избираме свързано къде и как да поставим също климатика? С идеята за принудителната конвекция. Тоест, размесвайки принудително въздуха в едно помещение, ние не можем да постигнем същия ефект и в друго помещение. Така че, инсталирайки съоръжението в една стая, дори да отворим вратата към съседната стая, ние ще имаме, да кажем, около 10 градуса температурна разлика и ще разчитаме на естествена конвекция. Т.е. топлия въздух от едната стая да измести студения от другата. В резултат на това за половин час, може би 2-3-5 кубични метра въздух ще се размесят. Топлия въздух от затопленото помещение ще отиде в неотопленото, но ще се качи горе, където ние няма да изпитаме никакъв и ще ни е студено. Комфорт. Разбира се, да. При по-продължителна употреба в някои домакинства, където има естествена топлина в сградата, да кажем, помещения, такива сгради, които имат ТЕЦ. Да. Нали? Там се получава някакъв частичен ефект и затова съществува този мит, че можем да топлим с едно съоръжение. Но има съоръжения, които имат 2-3 и повече вътрешни тела, където вече това е по-ефективно. Тоест, във всяко, моята препоръка е във всяко помещение да се инсталира някакъв отоплителен уред, препоръчително това да е климатик, защото знаем какви са пък ползите, за които не... Ще говорим и за тях. Сега решихме да направим едно своеобразно проучване сред русенци. Какво мислят за отоплението през зимата с климатик? Да чуем техните отговори, след което ще коментираме в студиото. Какво мислите за отоплението през зимата с климатик? За. За защо? По-икономично, чисто, хигиенично. Аз съм за, защото лично аз се отоплявам на климатик. По принцип нищо против няма. Аз също имам и климатик, имам и твърдо гориво. Климатика е много хубаво нещо, обаче за по-нормални температури. Паднали под минус 10-15 вече става неефективен. Зимата в най-големия студ може да остави. Съвременна работа е климатика, икономична, но си има недостатъци. Най-добре е с термопомпа. Смятам, че е по-икономично, да. Ако говорим за централно отопление на парно, предпочитам това. Ами аз съм на парно отопление и съм много доволна. Смятам, че с климатика ще ми излезе по-скъпо. Ами по центъра половината сгради са паметници. На всичките овесени по едни такива климатици. Нали, сигурно в Париж, в Виена, всичкото там са овесени, всички така климатици. Е много красиво, но това е положението. Общо взето положително отношение към климатиците, нали? За, обаче има си и обачето. Своите недостатъци. Ето, господин, например, повдига темата за така чисто естетическия вид на сградите, но днес няма да говорим за това. Говорим си за ефективността на климатика през зимата. Какво да направим, ако климатикът замръзне? Ами най-добре е да се изключат захранването първо. Поливаме ли с гореща вода? Не, в никакъв случай не трябва да прибягваме до самостоятелно размразяване на климатика, защото можем да го повредим по този начин или да предизвикаме токов удар. Или пък най-малкото да се повредим или да паднем, ако щете, от прозореца. Затова най-добре е да се обърнете към специалист, който ще дойде и ще ви го размрази с нужните предпазни мерки. За всеки един сезон ли климатика трябва да бъде подготвен, т.е. почистван? Интензивната употреба обуславя замърсявания вътре в самия климатик.
Тук по повод на рисковете, рискове за здравето ни има като потребители на това съоръжение, единствено ако не се отнасяме подобаващо към него. През всеки един такъв уред преминават на час около 400-500 кубични метра въздух. Това означава, че целият прах се абсорбира в филтрите. Следователно, наше задължение е да си почистваме филтрите. Но преди смяна на сезона, да кажем от отопление към охлаждане, е хубаво да се почисти, както колегата демонстрира, тотално разглобяване. Той направо го разглоби този климатик. Така се прави по принцип, а не Както да, само с филтрите и хайде готови сте за зимата. Добре, трябва ли да изключваме климатика, когато излизаме от дома или когато го оставаме на 24-часов режим на работа? Тоест, спестяваме ли енергия по този начин? Нашето лично мнение е, че не се спестява електроенергия, като изключваме климатика. Ние препоръчваме, когато паднат температурите под 5 градуса външна температура, да оставим климатика да работи. Първо, защото е по-икономично според нас и второ, защото има по-малка вероятност външното тяло да замръзне, когато го оставяме да работи. А така, когато работи постоянно, няма как да замръзне. Да, и тук отново стигаме до избора. Значи, ако не сме избрали подходящо съоръжение, което може да работи при по-сурови условия, то естествено ще замръзне, когато се приберем вкъщи, ще видим, че е студено и климатика е обледен. Много е важно да се направи качествена консултация преди покупката и правилен избор. Добре, за по-малки помещения климатикът може да бъде от по-евтините или цената не определя качеството? Цената определя качеството. Знаех си. Тоест, по-скъпите климатици наистина осигуряват по-добър комфорт. Вече има и по-интересни неща, при впръскване на иони, какви други нововъведения има в съвременните климатични инсталации. Свеж въздух, има ароматизиран въздух. Дезодориран. Има такава функция. Тоест, има функция, при която той премахва миризми по електронен път, пречиства въздуха, ионизира го, обогатява го, но има и такива съоръжения, които вкарват в помещението пресен въздух, като дори регулират влажността на този въздух. По естествен начин, с естествена влага, тя се втечнява, след това можем да я добавяме. След още 20 години какво ли ще измислят да правят климатиците? Сигурно ще ни говорят. Възможно е напълно. Вече си говорим с андроидни устройства. Така е. Науката напредва, за щастие, което улеснява нашето ежедневие, нашия живот. Добре, а кои са най-честите грешки, които допускаме, когато е много студено и климатиците имат проблеми? Това е едната от грешките, че изключваме климатика. Като друга грешка можем да посочим това, че насочваме струята напред, а не надолу. И по този начин си осигуряваме само студени крака и горещо лице. Струята трябва да бъде насочена надолу, за да се образува тази конвекция, за която колегата обясни преди малко. Принудителната конвекция, т.е. топлия въздух от съоръжението трябва да бъде насочен пряко надолу, с подобаваща сила на вентилация, за да може да предизвикаме това размесване на студените слоеве, които естествено са най-ниско долу в помещението. Как да бъдем сигурни, че климатикът не е вреден за децата, които спят под него в детска стая? Най-малкото, като почистваме редовно филтрите и му извършваме профилактика. Поне веднъж в годината, като даже ние препоръчваме това да става и преди отоплителен сезон и преди летен сезон. Тоест 2 пъти в годината? Да. Добре, казахте, че трябва да бъде насочен по-регулярно струята на въздуха. Не бива да бие право в децата. Да. Тук е въпросът с избора на местоположението му в помещението. Това щях да питам. Обикновено имаме зона, където търсим комфорт. Да кажем, ако това канапе се намира в едната страна на помещението, логичното место за разполагане на такава сплит система е над нашите глави, а не срещу нас, защото в режим на охлаждане автоматично съоръжението насочва струята напред и по този начин, ако беше срещу нас, ще се излива тази студена струя върху нас. Да, така си. Така. Затова винаги се започва от това къде ще бъде разположено съоръжението, какво се очаква от него, само охлаждане или охлаждане и отопление
И това специалиста вече консултанта в съответния магазин ще обясни на клиента. Ще обясни. Това е много важно, наистина. Никак не е за пренебрегване, наистина. Трябва ли да слагаме съд с вода в стаята, за да не изсушава въздуха? Това по-скоро е личен избор, тъй като влагата в помещенията е различна. На места влагата е по-висока, на места влагата е по-ниска. Тоест индивидуална преценка. Да, както се усещате комфортно. Да. Сега, заедно ще се обърнем към Пламенка Тонева, която търси отговор на въпроса: вредни ли са климатиците, могат ли да ни разболеят климатиците? Здравей, Плами! Здравейте! Освен комфорт и удобство, климатиците могат да създадат и редица здравословни неприятности. Точно за това сега ще си говорим с доктор Камен Кожухаров. Здравейте! Здравейте! Какви са най-често срещаните проблеми с хората, които всъщност се отопляват на климатици? Аз още като студент си бях купил една книга, която се нарича "Рядко диагностирани болести и синдроми", и там беше описан един синдром на климатичните инсталации. Това беше така далечните 90-те години и 80-те на 20 век. И тогава всъщност си беше относително рядко, тъй като климатизацията на сградите и домовете ни не беше навлязла така масово, както е сега. Сега вече това състояние, синдрома на климатичните инсталации, като понятие се е разширило, и алергия към влагата има синдром на болната сграда. Това са близки по предпоставка и по възникване състояния, когато хората живеят и работят в климатизирана среда, без да се почистват филтрите на самите апарати, които климатизират средата, тъй като самите филтри задържат прахоляка и в тях каквото се съдържа. Това са най-често акари, които предизвикат алергични реакции. Също така има спори на плесени, има бактерии, и ако в една стая, където някога е влязъл някой болен, ако кихне 2-3 пъти или се изкаша, тези бактерии се засмукват, които той е изхвърлил. Ако се засмучат от климатика, остават във филтъра. Тоест, този климатик и този филтър са постоянен източник на нови зарази. И характерното, общо взето, за такава климатизирана среда е, че тя де-факто предразполага постоянно към възникване на заболявания. Заради тази постоянна емисия на биологичен материал, който може да предизвика или алергии, или микотични заболявания, или бактериални, или вирусни заболявания. Тоест извода е често да почистваме филтрите на климатиците. Да, значи домашните климатици, които са с достъпни филтри, там нещата са лесни. Отваряш капака, сваляш филтъра и го измиваш. По-големият проблем обаче е с климатизираните сгради, защото самите машини са големи, те искат специализирано почистване, както фирмата, която ги е монтирала, трябва да участва, така и, доколкото знам, вече има такава асоциация на фирмите, които занимават с почистване на климатични инсталации. И има парадокси. Първо, че има климатични инсталации, които не са почиствани от 25 години. Второто, което е, вътре се намират части от трупове на дребни животни, гълъби, плъхове. Нали разбирате, това е още по-голяма опасност. Фасове, даже когато са почиствали, са намирани инструменти, явно от монтажа останали. И поддръжката на климатичната инсталация е нещо необходимо, и даже се препоръчва поне на 6 месеца да се сменят филтрите, говоря за големите сгради, а пък на една година да се почистват и самите тръбопроводи. Какви са симптомите за влошено здравословно състояние вследствие на непочистен климатик? Постоянна сухота или секреция от носа, сухота в горните дихателни пътища, кашлица, алергични реакции. От това вече може да доведе и до предизвикване на възпалителни заболявания. Какво трябва да направим? Да потърсим намесата на специалист?
Сега, единият вариант е, когато климатика си е климатик, малък климатик домашен, да се почистват редовно филтрите, да се следят. Второто, което е да се избягва пък тютюнопушене, защото аз познавам хора, които на климатика си пушат. И самия филтър, когато отвориш, той да прави пълен с катран вътре. Това е достъпно за всеки човек да си измие филтъра на това, на климатика. Има специални шпреве, които почистват самата питка, която охлажда или затопля въздуха, но за големите климатични инсталации трябва да се обърнат към тази асоциация. Тя вече, защото има такива фирми във всички градове, и ако трябва и договор да се сключи и тази фирма да си се занимава с това, за което е организирана. Знаем, че хората често злоупотребяват с употребата на климатик. Когато е топло навън, те стоят на студено вътре, или обратното, когато е много студено навън, вътре пък е много топло и прекалено топло. Знаем, че това също е една от вредите на климатиците. Кажете ни, коя е най-подходящата температура за човешкия организъм? Сега, за летния период, когато искаме да сме на хладно, има едно правило, да е температурата в стаята, в помещението да е с 10 градуса по-ниска от околната температура. Вънка, ако е 40 градуса, да речем да си на 30 градуса или 28 градуса. Докато при зимния период, естествено, нали, вънка, ако е минус 20, няма да стоиш на минус 10. Правилата са други. Там има температурен комфорт между 20 и 24 градуса за домашни условия, когато не си много активен в движението. А за помещение, където има интензивен труд и движение, да речем до 18 градуса да е температурата на въздуха. Добре, благодаря ви много. Сигурна съм, че бяхме полезни за нашите зрители, така че изводът е да почиствате добре климатиците и редовно, за да сме здрави. Благодаря ти, Плами. Наистина сте ни полезни с съветите, които даде доктор Кожухаров. А сега тук сме при Веско, който направо като факир вече е готов с почистването на климатика, напълно разглобене. Разкажете ни, момчета, какво всъщност означава почистване на климатика, освен че е в разглобен вид. На първо место казахме за филтрите, свалят се, почистват се. След това се разглобява корпуса на съоръжението, за да достигне до... Виждам, че мерите температурата тук. Това защо се прави? Меренето на температурата е част от профилактиката и тук меренето става в началото на профилактиката и в края. Тоест ние трябва да видим дали работи съоръжението в норми. Ако намираме несъответствие, трябва да ги коригираме. Корекцията става чрез тотално разглобяване, както се вижда, на движещите части, на топлообменника, почистване механично на топлообменника, след което колегите ги обработват с антибактериални препарати. Изчаква се времето за действие, отмиват се всички части, подсушават се, след което се сглобява отново и се пристъпва към замерване отново на работните параметри. Това са температури, това са ниво на шум и така нататък, които вече водят до... Като казахте ниво на шум, много примери има в нашето ежедневие. Целите сгради се тресат от климатиците, които бучат през зимния период особено. Как можем да се справим с този проблем? Чрез качествен избор на съоръжение. Когато сме избрали съоръжение, което е тропически тип и е основно за охлаждане и го инсталираме в среда, каквато е, да кажем, русенския климат, резултатът е трайно обледяване. Това обледяване води до... Тракане, шумове... Втвърдяване на тампоните на компресора, който е мотор, който започват едни вибрации, предават се на сградата. В панелните сгради имаме доста арматури. Това от първия етаж можем да слушаме честотата на трептение на мотора. Определено няма сън за никого, няма почивка. Много неприятна ситуация. Има и тампони, които колегите поставят, които намаляват около 25 до 30% нивото на шума при най-вече такива по-стари съоръжения. Къде се поставят тези тампони? На външното тяло, на краката, така наречените крака на самия климатик, където се захващат върху самата стойка на климатика, където е монтиран. И по този начин наистина се намалява с около 25% нивото на шум. Все е нещо, както се казва. Да, и може специално по отношение на вибрациите, причинени от обледяването, може да се инсталира отоплителен кабел във външното тяло, който отоплителен кабел на практика ще игнорира леда и оттам няма да има предаване на тази вибрация по сградата. Трябва ли човек да санира апартамента си преди да си купи климатик?
Задължително ли трябва да се погрижи за изолацията? Изолацията е част от нашия комфорт, част от нашето енергоспестяване. Ако сме решили да санираме сградата, можем да си позволим не толкова висок клас климатик, защото тогава необходимостта от качествена работа при отрицателни температури да не ви пречим. Ще намалее. Така че ако сега вече го сглабяте, нали? Ако инвестираме твърде много в изолация, в качествена изолация, то може да инвестираме по-малко в климатична система. Обаче пък през зимата тази климатична система няма да издържи на минус 20. Има един показател, който показва колко ни трябва в помещението, нали, така наречения принос на съоръжението, и той може да бъде измерен и при една качествена консултация да получим информация за това дали да инвестираме повече в изолация или повече в климатична система, което и в двата случая е добре да инвестираме повече, но можем да направим разумен баланс между двете. Компромис. Да намерим компромисно решение. Какво има в това оранжево шише? По принцип в него съхраняваме антибактериален препарат, с който обработвате климатика. Точно, да. Антибактериален, чудесно. Почистващ, който разгражда всички плесени мухали от топлообменната повърхност. Които предизвикват нашите заболявания. И така нататък. Добре. За колко време сега всъщност се прави на такова сглобяване, разглобяване, почистване? В зависимост от сложността и сглобката на самия климатик, различните марки имат доста разнообразни схеми на изпълнение и реално погледнато нещата се случват за около час и половина. Когато видим затруднение, трябва малко повече да се помисли. Кой е най-често срещания проблем? С който се сблъкват? Достъпа до изваждане на тази турбина, като трябва да се разедини от куплирания мотор. Най-често трудно се достига до болта, който свързва мотора към турбината, и за всички клиенти това е проблем. И там е сложността. Нервничат ли домакините? Хайде по-бързо, пречите им, имам си работа. Някой път това се получава. Да, цял час стоите тук. Има ли такива диалози? Не, точно такива рядко се получава. За щастие. За щастие, да. Да. По няколко път се налага да изтърпим сега. В крайна сметка става въпрос за нашето здраве и комфорт в къщи. Точно. Добре, какви климатици имате вие в къщи? В момента съм с друго отопление. Нямам климатик в момента. Предстои ми закупуване. Да, за охлаждане или за само за охлаждане ще ми трябва, защото жилището е много топло. Аз инвестирах повече в изолация. Освен това, сградата е с ТЕЦ и нямам нужда от климатично съоръжение, но при всички положения ще си купя такъв, който може и да отоплява, защото цените на топлофикационните дружества може и да пораснат. Климатика винаги остава най-добрият начин за А как да разберем, че един климатик вече е остарял и трябва да го сменим? Много лесно. По вибрациите, по шума, по това дали заданието, което му задаваме, е изпълнено или не е изпълнено. Ако нямаме комфорта, той работи, консумира енергия, има някаква причина. Или това е изхабяване на машината, или има някаква друга причина, която колегите могат да открият. А колко живот давате на един хубав така среден клас климатик? Среден клас климатик много е относително. По принцип, неофициално се твърди, че инженерите, които проектират увехтяването на съоръженията, са най-скъпо платените хора на Земята. Но, да кажем, около 5-10 години някъде там се движи. Има естествено съоръжения, които преживяват и повече. Това зависи от класа. Значи, аз най-грубо бих ги разделил на 3 класа климатична техника. Колкото по-висок клас си купуваме, толкова по-малък риск от преждевременна. Направо ми е съвестно за него. Той се мъчи, човек е работи, ние с вас само му надуваме главата. Ако искате да седнем отново при Силвия, която е самотна, и в пътюм, да помислим върху темата, какви са според вас недостатъците на един климатик в малко помещение? Недостатък на климатик в малко помещение? Предизвиква голяма конвекция, но това при съвременните машини може да се коригира. Да. Можем да усилваме и намаляме силата на вентилатора, можем да променяме посоката на въздушния поток, така че може да се преодолее. Може да се преодолее при всички положения. Добре. Силвия, вие какви климатици най-често така продавате на вашите клиенти? Какви си купуват?
По-скъпи, по-евтини или среден клас? Ами, мога да кажа, че предимно българите търсят по-евтини климатици. Нормално според доходите. Но ние се стремим да им предлагаме поне среден клас климатици. Поне среден клас, тъй като ние имаме сервис, обслужваме ги гаранционно и гледаме да им предлагаме качествени нещо по-качествено, климатици. разбира се, което пък да не е чак толкова скъпо за тях и все пак да не си купуват най-евтиния вариант. Освен това, те отговарят за това съоръжение във времето. Знаем, че климатът тук е сериозен и не искат проблеми, така че търсят най-добрия вариант за това машината да работи, да няма проблеми. Добре, много ви благодаря за това, че отделихте от времето си днес и бяхте изключително полезни на нашите зрители с конкретни съвети и с демонстрация. Веско, благодаря ти и на тебе. Лека работа ти пожелавам. Благодаря. Скъпи зрители, разделяме с пожелание за приятен петъчен ден и хубави слънчеви събота и неделя. Ще се видим отново следващата седмица. Останете с програмата на БНТ 2.